Mislim da je pročiteno pismo toko što poluči. Da se nasrčavame. Здравейте, господин Белев. Пише ми Тани от Швейцария. Няколко пъти ми се обаждах по телефона. Молихте се за мен лично, също и вашето молитвено събрание. Искам да ви благодаря от сърце, защото по вашите молитви Господ Исус Христос премахна от мен кървенето отдолу, което ме мъчи 4-5 години. И лекарите в Швейцария не можеха с нищо да ми помогнат, въпреки изследванията с най-модерната техника. Просто не можеха да разберат причината за кървенето. След като се помолихте за мен, се случи истинско чудо. Кървенето спря. Сънувах чуден сън. Един мъжки хор пееше много красиво. Един от певците ми се усмихна и ми махна с ръка. Гледах се и ви познах. Тогава очите ми се отвориха и видях, че сте заобиколен с ангели. Беше дивно видение и когато отмина, разбрах, че съм будна. Всеки ден гледам по няколко клипа от вашите проповеди и телевизионните предавания, които са безкрайно интересни и поучителни за мен, и мислено беседвам с вас. Научавам много нови неща. Вие сте пратеник от Бога. Да сте жив и здрав. България има нужда от вас. Искам да споделя мой здравословен проблем. Болки в гърба, костите и стави. Не преувеличавам, като казвам, че този демон ме мъчи от самото ми раждане. Защото имам съвсем ясни спомени още от няколко месечно бебе. След 2-3 годишната си възраст помня всичко, защото усещанията се запечатват за винаги. Животът ми е низ от чудеса, без които не бих оцеляла до днес. Последните 15 години са толкова усилни, че понякога недоумявам как имам сили да продължавам самолечението си, защото няма лекар на земята, който нито лечител, който да ми помогне. Зная, че единствено Господ Исус Христос може да ме изцери. Моля се и вярвам. Костите ми отделят едно вещество, което аз наричам восък, защото под цвят прилича на него, което се натрупа по врата, раменния пояс и рамените стави, обвива ме като змия и мастя го ужасно. Цял живот се боря с моето тяло, аз го изправям назад, то се изгърва напред, усилно състезание. Ужасът обаче настъпи, когато восъка започна да пълзи по скалпа, оттам по лицето и натрупванията по веждите около очната орбита по носа навлеза дълбоко в тънканта и се впива в челюстите. Зъболекарите само казват проблем на челюстта, но нищо не могат да направят. Преди повече от 7 години започнах да се опитвам да стопя тази маса с моята енергия. Жената вярва в енергия. Защото лицето ми се видоизмени. Болките в очите вече не се издържат, а дихателните пътища през носа бяха напълно затворени. Нарекох самолечението си змията, понеже цялата бях усукана от восъчни окови. Към това лечение ми потикнаха книгите на доктор Норбеков, но съществено бях ръководен от провидението. Посетих Лурд и Бари, където са мощите на Свети Николай Чудотворец. Всичко беше като в приказен сън, написах пътепис в знак на благодарност. Ако някога имате време, може да погледнете моята авторска страница, дала е страница. Продължавам да се самолекувам с Божия помощ. Знам, че Господ Исус Христос може в един миг да ме излекува съвършеното, но Той явно има друг план за мен.
Измъчваме мисълта, че той два пъти ме посети и ме прониза с могъщата си енергия, но аз бях неразумна, като се опитах да направлявам този енергиен поток, а не се оставих в Божите ръце. Беше през пролетта на 2012 година. През нощта изведнъж могъща енергия прониза раменете и точно ставите всичко, което мен сякаше. Всичко около мен сякаш се разпърча, усетих невероятно облечение, но тук проявих неразумие. Опитах се да направлявам енергийния потоп, защото ме мъчеше болка и кървене и за мен най-важно беше това изцеление. Аз явно не проумявах какво точно се случва. През следващата нощ си мислех леглото, че ако пак ме посети тази могъща енергия, ще се оставя на нея, защото тя е от Бога. Енергията изведнъж отново ме прониза със същата могъща сила, но този път беше съвсем за кратко. Повече не се появи. Бях будна, лежах и не помръдвах, защото постепенно проумявах какво всъщност беше случило. Пред силата на тази енергия аз се чувствах съвсем нищожна с моите старания да стопя вътрешната маса, с която се мъча до сега. Моля се на Господ да ми прости и да ми открие волята си, но отговор не получавам. Знам, че Господ Исус Христос невидимо е с мене. Иначе не бих издържала на това напрежение толкова години. Брат Петър, много искам да помоля отново за вашите молитви, дано писмото ми стигне до вас. Благодаря на всички брати и сестри в молитвеното събрание, които са се молили за мен. Да сте живи и здрави, с обич и почитание Таня Шелхорн. Изпращам писмото ви в печатен вид, за да се чете по-лесно. Ваша сестра Таня. Жената ни поздравява. Значи тя е с тая могъща. Това заболяване е била и с течението, но не го е разказала. Ние сме се молили само за кръвотечението и Бог е изцерил. Сега ще се молим и за тоя боса, който я е оковал. Понеже Пламен казва, трябва да пеем. Да пеем е наистина, защото нали, аз един ден си казах, четех в Откровение, че денонощно ще славим Бога и ще пеем и как денонощно. Може ли да го погледна това писамте, че не чувам много добре? Да го погледна. Прегледи. Така, ние продължаваме с... Не, качен осведител са... Кажи, за този случай. Понякога, когато Бог ни посещава, в нас идва страх. Аз не знам, защо така се получи при мен. Прибира се вкъща, аз съм на пети етаж, втори, пардета, завеси, пълна тъмници. Вечерта жена ми беше заспала на лампа. Аз от баката ми са, че излизах ние от молитва. И да седя една гаса лампата. И като започна една светлина, силна бяла светлина, почва всичко си губи. Тавана почва да си завъдолу и до където стига всичко си губи. Много силна светлина. Аз се оплаших в този момент, викам какво става, Господи. И както някои обмислят, в страха, поленете ми започнаха да се чуят. Никой не се додава, че страха може да предизвика такава реакция в тялото. Колените ми започнаха да се чуят, тя се чуят какво да правя. И в страха се обръщам и пипам така да светна лампата. По едно време успях да е светна и всичко изчезна. После отидох от другата стая си моли. По-късно вече имах видение, имах разни неща, но тогава вярвам, че щях да имам една истинска среща с Бога, която да преобрази живота ми много повече, отколкото сега. И нека да се молим и да очакваме Бог да ни благослови, да ни посети и да имаме едно общение с Бога, да го пеем, да го хвалим, на колко не става словото име, да пейте, пейте, хвалете, по-хвалете. Господ да ни благослови. Така, ние продължаваме с дарбите. Първо Коринтяните 12:10.
а други му пророчество. И тук ще прочета от Деяния на апостоли. И ето в последните дни, казва Бог, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчествуват. Младежите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчествуват. И ще покажа чудеса горе в небесата и личби долу на земята, кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великия и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Това може да седне. Ново богословите или съвременните книжници твърдат, че пророчествата вече са замлъкнали. Обаче тук пише, че в последните дни людите ми ще пророкуват. Кога? Докато слънцето потъмне и месечината почервене. Потъмняло ли е слънцето? Не е потъмняло. До тогава ще има пророци. А днешните фалшиви учители казват, езиците ще замлъкнат, пророчествата ще престанат. И те викат, са замлъкнали и са престанали. Защото така им се иска. И това са лъжи учители. Директно трябва да говорим истина. Хората, които се качват на амоните и говорят, езиците замлъкнали, пророчествата са престанали, са лъжи учители. И днес, и вчера, и утре ще има и пророци, ще има хора, които ще говорят езици. Пророците били за Стария Завет. Наистина, ние, в, нали, знаете символа на вярата, казваме, че чрез Святия Дух са говорили святите човеци. Пророците чрез Святия Дух са пророкували. Но в Новия Завет апостол Павел ни подканя: стремете се към любовта, показвайте ревност за духовните дарби и особено да пророчествувате. И има ли в Новия Завет пророци? Има, разбира се. Има. Вие знаеме, че когато се роди Исус, първо беше пророчество това, че Господ говори на сън на Йосиф да вземе Мария, да не се притеснява, защото заченатото от Святия Дух. След това му каза да вземе детето и да бяга в Египет. След това му говори да се върне обратно, защото тия, които търсиха душата му, измреха. Това, което ви прочетах, се повтаря на много места в Библията. Пророк Йоел също, 2 глава, Исаия 44, Езекиил, в Римляните, в Първо Петрово, Галатяните, Коринтяните, на много места се говори, че ще пророкуват хората. И когато Исус се роди, а още преди да се роди, Елисавета беше изпълнена от Святия Дух и какво каза тя? Откъде ми е това да дойде майката на моя Господ? Тя и беше някаква роднина там. Откъде знаеше тя, че е майка на Господ? Откъде знаеш? Святия Дух говори, изпълня Святия Дух. Защото щом чу поздрава, младенецът заигра в потробата ми. Какво става с този младенец? И ние казваме, те децата нищо не разбират. А то още в утробата на майка си почва да рита и се радва вътре в утробата на майка си, защото е чул думата на
Исус Христовата майка. А ние не искаме да чуем нейните думи. Ние не я признаваме. Не искаме да я чуеме. Беше ли това пророчество? Беше ли Ана, Фануиловата дъщеря, пророчица? Беше ли Симеон пророк, като взема Исус и каза, той лежи за издигане и падане на мнозина и предмет на противоречие? Днеска има ли предмет на противоречие по неговия адрес? Има. По целия свят има предмет на противоречие. Дали е Божи син, дали не е Божи син, какъв е той? И така продължава. Кой ще приеме думите на Божието Слово? Оня, който иска да разбере истината. Който не иска да разбере истината, няма да може да приеме нито дарби, нито думите на Исус. Исус им отговори и рече, учението ми не е мое, а на оногова, който ме е пратил. Който иска да върши волята му, ще разбере дали учението ми от Бога или аз от себе си говоря. Който говори от себе си, търси своята си слава. А който търси славата на оногова, който го е пратил, той е истинен и в него няма неправда. Който говори от себе си, търси своя слава. Който говори от името на Бога, търси славата на Бога. По това разбираме и фалшивите пророци, които рекламират себе си. Вие знаете от писанието, че един пророк дойде при цар Давид и каза, царю, имаш един човек, който имаше много овци и агнета и един сиромах, който имаше само едно агънце. И му дойдоха гости и той каза, взема агнето на сиромаха и го закла и изготви на гостите. И отдоса си цар Давид и каза, той човек заслужава смърт. Да върне четирикратно това, което е направил. Това е по закона. Ако човек открадне овца, трябва да върне 4 овци. И тогава пророка го посочи и му каза, ти си този човек, цар. Ти си този човек. И му разказа за греха, който е извършил с Уриевата жена и как е пратил Урия на фронта и е казал там на военачалника да го прати там на най-опасното място и те да се дръпнат, за да го убият филистимци. И така става. И те го убиха. И тогава цар Давид съгреших пред Господа и започна да плаче. Но това, което изговори, се извърши с него. Той загуби 4 синове. 4-кратно плати за това, че прати мъжа на тая жена там да я. Това правят пророци. Те не правят такива пророчества, виждаме те, нали, еди къв си бели дрехи и така нататък. Един ден сънувах сън, иди, беше сряда, на зърчето и кажи на църквата, утре на летището ще стане катастрофа. Църквата да се моли да бъде предотвратена тая катастрофа. Но един от пастирите ще те прекъсне, а ти го попитай и помниш ли отговорността върху себе си. И когато казах това, наистина един от пастирите ме прекъсна и каза, занимаваш хората с политика, занимаваш ги с глупости. И аз го попитах, питам те, Божието име, приемаш ли отговорността върху себе си? И той млъкна и си седна. Тогава стана една друга жена, която каза, че имала видение. Тя вида на пастира и цялата църква в бели дрехи да върват по една планина там нагоре и всички до един били, сме били облечени в бели дрехи и пастира в бели дрехи и пастира каза, ето такива видения давайте, брат. Това са видения от Бога.
а не такива като на брат Петър. И отказаха да се молят за това, което им се предложи. На другия ден стана катастрофа, в която загинаха маса хора на летището, между които Паша Христова и един мой колега Папи, загина там на летището. След тая история Господ ми каза, за това, че не послушаха, искам да запомните този случай. За това, че не послушаха, Тодор Енчев го свалям от Амвона. И хората загинат. И да им кажи, и аз им казвам. Качвам се във влака и виждам брат Борис във влака и се зарадвам. А, брат Борис, дай заедно ще пътуваме до София и си говорим. Ти ли бе? Ти се казал, че баджанака ще бъде свален от Амвона. Това никога няма да стане. Към брат Борисе, ако аз съм казал, може да стане, може и да настане. Но ако Бог е казал, непременно ще стане. Нема да стане! Наскоро след това беше събранието. Един път, втори път гласуваха и го свалиха от Амвона. И сега той си мисли, че са го свалили някои хора. Че някои хора са го свалили. Отивам в Конгрешанската църква и Христо Количев, брат на Димитър Количев, казва, аз съм изследвал писанията и знам, че на тайната вечера хлябът е бил квасен. Исус Христос се е ял квасен хляб. И тогава една сестра дойде при мен оплашена и каза, брат Петре, в момента чух властен глас, който каза, за тая дума го свалям от Амвона. Иди му кажи. Ама страх ме, ама викам, на тебе ти казал Господ. Ако на мене ми е казал, отиваме му казвам, щом Господ ти дава нещо да го кажеш, отиваш без да се притесняваш. Бог поема отговорността и Той ще те пази, не бой се. Ами моля ти се, иди ти да му кажеш. Добре, отивам. Той се оправяше гумата вънка и аз му казвам, брат Христо, за тая дума, за която каза, че хляба на тайната вечера е квасен, Бог те сваля от Амвона. Господ е чул, сестра Тинка Галчева е чула властен глас, който е казал, за тая дума го свалям от Амвона. Аз не вярвам на нейните казваници. Но на другото събрание дойдоха две джипки, едната с униформени полицаи, другата с цивилни полицаи и го свалиха от Амвона и го пратиха в затвора. Той и днеска си вярва, че са го свалили от Амвона, защото е развивал трескава религиозна пропаганда. Чувате ли? За една дума. Друг, Ангел Динов проповядва в Зъбчето и казва, на Кана Галилейска Исус е направил водата на вино. Не на вино, а на гроздов сок или както казва брат Петър, велех на оранжада. Аз не съм казал, че го е направил на оранжада, но аз съм казал, ако пише в Библията, че Исус направи водата на оранжада, аз това ще вярвам. Ако пише, че е направил на Кока-Кола, ще вярвам. Ако пише, че е направил на гроздов сок, ще го вярвам. Но пише в Библията, че Исус направи водата на какво? На вино. И тогава аз имах сън, че за тая дума, която е казал пастира, че Петър Велев казал, че Исус е направил водата на оранжада, го сваля от Амвона. И много скоро след това имах един сън. Двама ангели дойдоха, облеха го с един чувал, вързаха го и изведоха на двора. И там на двора имаше един човек и брат Зарев беше отстрани. И ангелите попитаха човека, имаш ли нещо да му кажеш? А той отговора, брате, страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. Запомнете го всички. Нема церемонии пред Бога. Председател на еди кой си съюз, патриарх, цар и какъв ще да е. Страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. И брат Зарев му казва, аз ще те оправя тебе. Нема кога да го оправиш.
И само след неколко дни брат Зарев беше на вона и казва, не знам как да ви кажа, брат Дино внезапно е починал. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И така си говорят от Авона, езиците са прекратени, пророчествата са замлъкнали. Дали са замлъкнали? Или така им се иска да са замлъкнали, ама не са. Ама не са. И ние четеме на много места в Библията за хора, които са пророкували по време на апостолите. Имаше един Агав, нали помните? Какво стана тогава? Той взема пояса на апостол Павел, върза си ръцете и краката и каза, на който е този пояс, така ще бъде вързан в Йерусалим. Така ще бъде вързан. И те започнаха да го молят да не отиде в Йерусалим. Но той отиде. Какво стана с апостол Павел? Вързаха ли го? Вързаха го. Вързаха го. През ония дни слязоха от Антиохия пророци, и един от тях на име Агав стана и предвести чрез духа, че по цялата вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесера Клавдия. Имало ли е пророци в Деяния на апостол? Имало. И как тия учители казват, след написване на Библията вече няма пророци. Няма, ние сме пророци. Ние сме пророци. Сам апостол Павел казва, освен това, Дух Свети и свидетелства по всички градове, казвайки, че ме очакват окови и скърби в Йерусалим. По всички градове, където минава, го предупреждава Святия Дух, че го очакват окови. Изпълнили се, изпълни се. Но той продължава, но мен не ме е нищо грижа, нито ми е свиден живота, стига само да свърша с радост попрището си в службата, която приех от Господа Исуса да проповядвам Евангелието. Към Божиите пророци има едно обещание. И това обещание си го присвояват много хора и казват, и го цитират. Ни едно оръдие, направено против тебе, не ще има успех. И всеки език, който би се борил с тебе на съд, ти ще обвиниш. Това е наследието на рабите Господни, тяхното оправдание от мене, казва Господ. Това е обещание за Божите пророци. А много хора си казват, това се отнася за мен. Това се отнася за мен. Може да ви звучи, нали, че се похвала с тия неща, но аз искам да ги чуете. Много пъти Господ ме е предупреждавал, че ще срещна лъже пророци. И че аз трябва да ги предупреждавам. Защото, щом има пророци, там се появяват и лъже пророци. И на това основание, имитациите на некои, те отварят всички дарби. Всички дарби. И за да не се яват лъже учители, за да не се яват лъже пророци, за да не се яват лъжливи чудотворци, дарбите в някои църкви са забранени. Това е основание. За да няма лъже пророци, за да няма лъже чудотворци, за да няма никакви дарби. Никакви дарби. И какво излиза с тия забрани? Че те са по-мъдри от Господ и по-мъдри от Святия Дух. Който казал, а Бог даде за църквата. Даде за църквата. Дарба мъдрост, дарба знание, дарба
изцелителни дарби, дарби чудеса, дарба пророчество. Аз ще ви прочита някои неща, които ми е било дадено на мене и аз ви ги предавам, както съм ги чул. При тебе ще дойде пророк, не му вярвай и не му помагай, защото Господ Бог той го отхвърли. Пророка дойде и аз му казвам, бил си пророк и сега си дошъл да ме лъжиш. Но няма да ти мине номера, защото Господ Бог те отхвърли. Той се разплака, разрида се и си излезна от брадата, плачейки си замина. Изобличи пророка, който ще дойде тази вечер при тебе, защото аз не съм го пращал. Той е лъже пророк. Не му вярвай, но не го изобличавай. Това е друг случай. Иди кажи на брат Павел, че при него ще дойде пророк, но аз не съм го пращал, да не му вярва. Става дума за брат Павел. Аз отидах и му казах. И той каза, абе, той и с нощта идва, и сега днеска пак ще дойде. Не му вярвай. В църквата влиза вълк облечен овча кожа, но ти не го изобличавай. Той ще съблазни лисицата. Да знае, че той е лъже пророк, но ти не го изобличай. Той ще съблазни лисицата. Утре сутринта ще срещнеш един пророк. Кажи му да не тъпче нивата ми. На другия ден срещнах един пророк, който започна да ми говори и като говореше започна да осъжда всички християни, всички църкви, всички деноминации. Православни, католици, баптисти, методисти, пенсионери, всички осъди ги. И аз му казвам, имам да ти кажа нещо, господин пророк. Бог ми каза да млъкнеш и да натъпчеш нивата му. Да млъкнеш и той се стъписа. Как така да... Еми, какво правиш се? Тая нива е Господна. Православна, католическа, баптистка, методистка, това е нивата на Господ. Къде си тръгнал да тъпчеш? Иди кажи на пастир Георги да не безчести майка ми. Ако не престане, ще бъде наказан. Той говореше против Дева Мария, не след много време внезапно почина. Йосиф няма да бъде изцелен. Съсипа църквата. Тук не всичко съм описал за този случай, но Господ ми каза. Чрез баща му създадох тая църква в това село. А сега той се съюзи с Сава Дълбоко и разруши църквата и съсипа хората. И неговата жена и дъщеря дойдоха дома да се молиме за Йосиф. Само че на мен ми се каза, Йоско съсипа църквата. И като се молих, ми се казва, няма да бъде царя. А неговата балдъза беше там. Дойде балдъзата му и тя каза, да, Йоско му викаме всички. Вика, сега го е много страх и спи с ловната пушка в леглото. Защо го е страх, не знам. Пастир спи с ловната пушка в леглото под юрган. И е болен. Защо го е страх? Защото Господ казва, праведният смел като лъв, а нечестивия бяга, когато никой не го гони. Никой не го гони, а той го е страх. И аз им казах, сестро, няма да бъде изцелен. Той е съсипал църквата. Той е предавал Божите синове и дъщери. Нали е така? Верно ли е, че е станал съучастник? Те мълчат. Обаче Лейн им каза, да, вярно, със Сава Дълбоков се хванаха и разрушиха и унищовиха църквата. Няма да бъде изцелен. Това не е най-страшно, че няма да бъде изцелен. Страшно е къде отива той пастир. След като е съсипал църквата. Така че много хора си е, тая църква аз ще разруша, она ще е, ти ще разрушим, а къде ще се заблудиш?
Петко предателства в партията. Ако не се покая, ще умре. Отидах и му казах. Той каза, вярно е. Приеха ме в партията и ми дадоха партийно поръчение. Ще ходиш по Петър Велев, ще се приятелиш с него, те ходят по градинките там, проповядват по градинките и ще ни донасяш какво говори. Ако не спреш, ще умреш. И Петко дойде един ден тука, е тука. И каза, абе, ти си писал там, Петко предателства в партията, е тука за това нещо. Ако не спре, ще умре. За мене ли се отнася? За тебе се отнася, но явно, че си спрял. Да бе, аз веднага спрях. Щом си жив, нямаш проблем. Стамен да престане да лъже свидетелство. Ако не престане, ще умре. Той дойде в нашите събрания и почна да говори там, да философства, да пророкува и аз му казах, брат Стамене, Святия Дух казва да спреш, да млъкнеш, защото ако не престанеш, ще умреш. Той потърси помощ и закриля от другаря Тодор Живков, но след около един месец внезапно почина. Отиде при Тодор Живков да го пазят. И пазиха го, ама може ли човек, на когото Господ е казал, че го прибере, да го пазят бодигардове? Да го опазят. Как ще го опазят? Ма този човек вярвал ли е в Бога? Щом разчита на бодигардовете и на Тодор Живков? Попитай Никола кому служи, на Христос или на Антихриста? Той започна да хули, да осъжда християните от 50-ни, от другите деноминации, които не са 50-ни, само след месец почина. Кажи на Мария да не пророкува, а да се покае, защото се занимава с магиосничество. Казах и тя отишла при сестра ми и казали, брат ти говори глупости, брат ти говори, че аз се занимава с магиосничество. И сестра ми иде и почва се караме. Как не те е срам, бе? Тази стара редовно Мария посещава църквата. Абе, сестро, не се бъркай къде не ти е работа. Не се бъркай. И Мария, може би след една или две седмици, внезапно почина. Защо? Защото ако беше спряла да се занимава с магиосница, ако беше млъкнала и престане да говори, щеше да си живее. Но не вярват хората, те не го вярват. Те си мислят, че аз измислям фантасмагори. И изобличи Бялата Мария, която се представя за пророчица, че кълне болните с думите да умре този човек. Ако не се покая, ще я накажа, ослепя и почина. Когато й го казах, тя стана, бехме тогава Първа Евангелска, почна да пророкува и аз сега, чакай малко. Не бързи да пророкуваш. Я ми кажи ти, защо се занимава с магиосничество и защо, когато ние се молиме за някой човек, тук ти си коленичал отзад там и кълнеш и викаш да умре този човек. И тя извъртата и чедна. И след това тая жена ми дах на Бачо Киро, коленичала пред Амвона и брат Милчо Тотов покойния, служил ръце и се моли за нея. И аз го, Милчо, ти знаеш, че тази жена е магиосница. И тя отиваше. Събрала ги в Миркови и им казала, сега ще видите какво ще се случи с този Петър Велев. Ще го унищожа. Сестра Мария ще ме унищожи. Вижте с какво се занимават хора. И аз съм си на село. И сънувам, че идва един грозен, черен, минава през прозореца и аз го питам. Питам те, Божието име, кой си ти? А той казва, аз съм магиоснически дух. Кой ти изпрати? Бялата Мария от Мирково. Айде, почне да ме мъчиш. Той страх ме. Защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката. Погледнах, държа ръжен, такъв, дето се вади огън. И така както държах ръжена,
казах така срещу него и той изчезна. И наскоро след това тя си замина. Тя си за хората не го вярват. Ти му говориш, той си мина. Абе той и ти я съчинаш глупости. Георгий е магьосник, да престане да се прави на пророк. Когато пророкуваше, прекъсна го, погледнах го в очите и му казах, питам те Божието име, кой говори от устата ти? И той, Сатана говори. И хората, които слушат, се изсмяха. И той, не, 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 Господ говори. Вече е късно, вика. И той назад-назад се дърпна, вика. Това Петър Велев е Сатана, той е Сатана. И само след няколко дни получи перитонит и умра. Той е Сатана. Това съм ви говоря, това са действителни случаи. Иди кажи на Мария да престане да доносничи против теб, защото ще пострада. Тя почервя като домат и каза, може би това ще бъде в бъдеще. Обаче катастрофира, блъсна се, блъсната от лека кола и след това беше обладана и нападната от зъл дух и напусна църквата. При теб идват трима антихристи, предупреди ги, че ако лъжат, вместо да получат и царение, ще получат наказание. След малко трима младежи дойдоха и поискаха да се моля за изцерението. Аз им казах, момчета, ако сте дошли с добри намерения и имате някакви проблеми, ще бъдете изцерени. Но ако сте дошли с лоши намерения, болестите, за които ще ми изложите, ще се лепнат на вас. Те се спогледнах, тримата, гледат се, какво да правим? Един от те каза. Да опитаме с мене. Викам, сядай тук на стола. Той седна и аз сложих ръката си върна и казвам, Господи, ти си сърцеведец. Какъв е това човек? И той, стой! Какво бе? Некви окови оковават краката ми. А той казва, моли се за мене, защото ме болят краката. Викам, ще ти заболят и ще почне да ходиш, няма да мога да ходиш. И той, айде да си ходиме из вратата и да ги нема. Кой ги беше пратил? Кой ги беше пратил тия юнаци? И така извикаха ме в канцеларията и ми казват на Пенея. Святия Дух не се занимава с разкриване на лъже пророците и на антихристите. А с кого се занимава? Да хвали лъже пророците и да ги величая до небесата. Нали? С това ли се занимава? И сега аз искам да ви кажа, нали, тук между нас са Кристина и Емилия. Първо се даде, че пият много кафе. И те признаха, че от тях има колко? 3 кафеварки. Трябва да спрат с това кафе. Господ ми си. След това аз имах видение за тях, че им е правено магия за всеки ръст. Има такъв стих в Библията за магиосници, които правят магии за всеки ръст. И ние трябва да се молим за тия деца и за този дом, тия магиосници да си получат заслуженото и тия дечица да бъдат освободени. Вие разбирате с какво се занимават магиосници. И масово по екраните, по филмците на филмите на децата, добрите магиосници какви чудеса правят. Ето такива чудеса правят. Правят чудеса да разболяват човечеството. И децата и хората да се натоварват и да пищат. И така, скъпи брати и сестри, ако имате сън, видение, откровение, не се страхувай да дойдеш и да ме кажеш, брат Петре, ето това и това говори Господ, бягай. Брат Цветко дойде
от дома и казва: Бог ще те унищожи като Бранхам, защото не послуша думите, които той ти говори от устата ми. След 3 месеца брат Цвятко почина. А той беше наистина пророк. Цвятко Джонгов от Божия църква. А какво се случи? Бехме в Герман. Аз се моля за 2 жени от Карнобат. Те са болни от бъбречна недостатъчност. И съм дигнал ръцете си така и усещам, че в лявата ми ръка се плива сила. И той вижда видение, че един сноп лъчи идват в лявата ми ръка. Това е истина. Това го казвам, за да внимавате какво говорите и Панчо и другите тук, като им се даде нещо, това, което вижда, това говори. Не прибавай и не отнемай. И аз се моля. И сега той казва: брат Петре, Бог ти заповядва да се молиш над болните, като полагаш само лявата си ръка. И в този момент аз усещам, че силата дойде в дясната ми ръка. Ама това той сега не го вижда. И аз пристъпих и положих дясната ръка върху тия сестри. И той ми казва, че Господ ще ме унищожи, защото не съм послушал. Ама това той не го знае. И какво стана с него? Отиде в Либия и го докарах умрел. Не може да се налагаме и да използваме авторитета на Бога, нашите намерения и нашите неща да ги налагаме и да лъжем и да говорим. Сестра Ана ми рече: свещеник Николай има откровение от Бога, че те очаква голям кръст, големи страдания и страшна катастрофа. Това беше около 1 май, си спомням. Отговорих и: големият кръст и големите страдания ги понесе моя Господ и Спасител Исус Христос на Голгота вместо мен. Значи това е било на 4 май. След 11 дни беше направен опит чрез инсценирана автомобилна катастрофа да бъда убит, но Святия Дух ме предупреди и опази. Сестра Ана и отец Николай починаха. Пострада и убиец. Бог ще те накаже, Бог ще те унищожи, Бог ще те... Един барман не напой с метил. След няколко дни катастрофира с държавната кола, а след известно време и със собствената си кола. Напусна предприятието. Дойдоха там да работят дъщерите му. Аз се пенсионирах и тук дойде Димитър Димитров, Митко Тотото, и ми каза: на бармана и двете дъщери са катастрофирали при камбаните и двете са на место. Не може да посегаш на Божия служител. Не се радвам. Сега брат Христо вика, ти злорастваш. Това го казвам, за да внимават ония, които посягат на Божиите синове и дъщери. Какво казва Господ? Който посяга на вас, бърка в зеницата на окото ми. Нека за да помнят всички антихристи, който посяга на вас, бърка в зеницата на окото ми. Инженер Пандурски от Мездра ми се подигра за вярата, подигра се на Исус и на Света Богородица. Вместо да ме инструктира, че отивам там на обекта да хода с каска, да внимавам и тая, той се подиграва. Само след няколко часа долетя неговата секретарка при мене разтреперена и казва: Пандурски го откараха в болница. Какво ме? Падна една тръба отгоре, го удари по главата и го закараха
Враца в болница. След няколко месеца аз отивам командировка във Враца и казвам на една краниска: абе, твое задължение под крановия път да го чистиш от парчета железа, защото като се качи колелото на това желязо, се кърти редактора. И ние само с редакторите заремаваме. А тя вика: нема да го чиста! Нема за 200 лева тук да ходя и да чиста. А зад мене се обажда пандурски и казва: момиче, слушай и не говори много, защото аз разбрах, че който много говори, много пати. Обърна го пандурски. Това дето го удари тръбата. И хората си ми така, хи-хи-хи, се подиграваме на Исус, на майка му се подиграваме. Се подиграеш, обаче аз ви казвам, това го чух от устата на Господ Исус Христос. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Никому. Нема генерал, нема министър, нема пастир, нема владика. Имаше една сестра Божия църква, тя ме среща там на в НДК-то и ме заплаши и каза така: теб Господ ще те накаже много жестоко. Защо бе, сестро? Ами защото си писал някаква книга. Еми, защо па ще ме наказва за тая книга? Аз съм се молил на Бога. И наистина тая книга беше изцелена чрез вяра в Бога и аз се молих: Господи, да я напишем ли тая книга? Да я напечатим ли? И ми се каза: напиши тая книга, чрез тая книга ще бъдат върнати някои хора от смърт в живот. Ще бъдат върнати и аз се напечатам. Свърши службата в НДК-то и ми се обажда. Нека да не ги... Кога да ги крия, сестра Грозда? И сестра Марта ми се обажда по телефона: брат Петре, моля ти се да простиш на сестра Грозда. Какво да ви простави се? Преди малко те е заплашил, че Господ ще те накаже и е паднала и се е чупила кръка. Но аз не съм я бутнал. Аз не съм я бутнал. Страдат пророци. Тук искам да ви кажа, че не са лъжи пророци, а пророци. Когато пишех тая книга, получих поредната заплака по телефона от една сестра. Между другото, тя каза: аз, Исус Христос, заявявам, ако чуя, че събираш хора в този твой апартамент, зло те чака. Горката сестра, тя не знае, че с написването на тая заплаха вкарва себе си под проклятие. Защото писанието казва: ако пък пророк се осмели да говори от мое име, каквото не съм му заповядал да говори, и който говори от име на други богове, такъв пророк ще бъде погубен. Наскоро след това нещо я срещнах и тя ме помоли да се моля за нея, защото е обладана и измъчва от бесове. И сега ние се чудим, откъде идват бесовете? Ами отворили сме врата, лъже пророкували сме, говорили сме лъжи. Нали? Вие знаете този случай с брат Асен пастира, къде беше в... Аз имах един сън за него, че в една количка седнал един дявол и той бута количката. И го казах тук да воля, да се молиме за него Господ да го опази. Но дойде там една... Краси, с една там една Краси от Бачкирови, каза:
Бог казва, че Асен е похулил Святия Дух и няма да бъде царен. А между другото, след това той катастрофира и беше много зле. След нея сестра Таня имаше една пълничка жена, също беше казала, нали, че Святия Дух казва, че Асен няма да бъде царен. Но в същото време се пусна по църквите, че Петър Велев е казал, че Асен е похулил Святия Дух и за това няма да бъде царен, което никога не съм казал. И Панчо и Христо също нещо, аз не знам какво стана тогава, беха казали, брат Петър каза. И брат Димчо, който го осъждате, че е груп и не знам какъв, ги панат двамата дома у нас, като дойдоха. Сега се обадете на Асен. Сега, нати телефона и кази, Петър Велев никога не е говорил, че си походил Святия Дух. И те станаха, обадиха се, покаяха се, защото си мислят, че ако не беха му се обадили, щеха да пострадат и двама. Внимавайте какво говорите. Внимавайте какво говорите и как предавате нещата. Пророци, пророкувайте. Пророкувайте, тия дарби са дадени за църквата. Защото в 14 глава, ние ще разгледаме отделно към Коринтяните. Апостол Павел пише: стремете се към любовта, показвайте ревност за духовните дарби, а особено да пророчествуват. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеция на Бога, понеже никой го не разбира, а духом говори тайни. Който пък пророчества, той говори на човеци за поука, утешение и увещание. Който говори на непознат език, той получава себе си, а който пророчества, той получава църквата. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествувате, защото който пророчествува, по-горен от оногова, който говори езици, освен ако ги тълкува, та църквата да получи поука. И така нататък. Това желая апостола. И как сега пастирите казват? Няма езици, няма пророчество. Край вече. Имаме Слово Божие. Словото Божие и пророчество и всеки от нас може да пророкува. И аз бех на едно събрание в НДК-то, един чужденец беше дошъл и казва: айде, почвайте да пророкувате. Обаче никой не пророкува. Ама айде пророкувайте, бе. Ма как ще пророкуваме? Дали трябва да ти се даде пророчество да го кажеш да пророкуваш. Един брат Тодор дойде дома, сестра Цвета ли се казва, че имаш една Цвета пророчица, май че ти я познаваш. Сестра Цвета ме прати, брат Петър, и ми каза, иди при Петър Велев и ти почни да говориш на език и той да тълкува там пред църквата. И към добре, говори на език. И аз говоря, той говори на език. И аз слушам. И той: аре бе, тълкувай бе. Ми викам, не ми се дава тълкуване. Е, как така не ти се дава? Ми не ми се дава. Ма не може да не ти се дава. Ми не може, ма не ми се дава тълкуване. Давано ми е некоя тълкуване. Ама сега нищо не ми се дава. Как да тълкува? Викам, брат Оторе, може ли да излезеш там на коридора за малко? После ти извикам. Той излезне и веднага се върна. Вика, защо се връщаш? Потърпи малко там. Духа не ми дава да седа там. Духа ми каза, влиза веднага вътре и тоя Петър Велев го изобличи. Духа не ти дава ли? Защо? Ами пророческият дух не ми разрешава. Ама викам, Библията пише, пророческият дух се покорява на кого? На пророка. Щом не ти дава, не е Божия дух, брат Тодор. Не е Божия дух.
Ти имаш дарба да говориш. Добре, ти говори, аз ще тълкувам. И аз почнах да говори, той мълчи. Ма айде де, еми не става. Еми няма да стане. Защо? Защото искат да ръководят Святия Дух. Не може. Той разпределя дарбите си както на него е угодно. Както на Святия Дух е угодно. Не на човека, не на цвета, не на то, не на оне. Господ на един дава пророчество, на друг дава езици, на друг тълкование, на друг изцерител. Той ги дава изцерителни дарби. Това е. Разбира се, за пророците много можем да говорим и в Новия Завет, и в Стария Завет има пророци. И това, което пророкуват и говорят учителите по църквите е лъжа, че пророчествата са престанали и езиците са замлъкнали. Това не е вярно, това е лъжа. И днес езиците говорят, и днес пророчествата съществуват. И днес. И утре ще съществуват. Брат Никола ми се обажда от Чехия. Те започнали да се молят в една малка групичка, ходили там в една църква, нещо се спречкали се за десятъци. Те са съгласни с нас, че десятъци се за Стария Завет и че сега трябва да има дарения. Да... И започнали да ходят по селата да благовестват и с започването, с тръгването по селата, Господ започва да прави големи чудеса. Изцерения. Наши отскоро повярвали сестри и братя полагат ръце на болни и болните оздравяват. Полагаме ръце да се молим и за прошка на грехове. Те почват да говорят на езици. Това е от село на село. Сега става. Не преди 2000 години. Сега се получи. И това трябва да стане и в България. Обаче, защо се получава така? Ма защото писанието казва, че дарбите придружават благовестието. И те ходеха и благовестваха Словото и говореха за Божието царство и Святия Дух им съдействаше с чудеса и знамени, с които придружаваше Словото Божие. И затова, ако искаме тия дарби да действат, ние трябва да благовестваме. И тогава те действат. Ако си седиме дома и искаме дарбите да действат, те ще действат. Да, аз от 9 започна да ви говоря, но се отклоних за пеенето, защото каза Господи, как денонощно ще пеем. И се оказва, че може да се пее денонощно. Аз заспивам, вътре духа ми пее некоя песен от тия нашите песни. Заспивам с тази песен, сутрин се забуждам и духа ми вътре пак ги пее същите песни. И денем и нощем си пея тия хубави евангелски песни. А те какво представляват? Молитви, прослава на Бога, чудесно съдържание, за което модерните християни сега казват, не, това са стари песни и отговори, ами всеко поколение си има, нали, песни и всеко поколение си има нещо, което харесва. Не е всеко поколение. Тия песни, които сега се пеят по това, нямат никакво съдържание. Те повтарят едно изречение, чудесен си, велик си, чудесен си, велик си, чудесен си, велик си, прославят Бога наистина. Обаче хората не идват до съкрушение. Не се съкрушават от тия думи, които ги има в тия песни, дадени от Святия Дух. И аз съм уверен, че тия песни, които ги пеят сега, не са от Святия Дух. Те са от разни композиторчета, които ги композират и мислят, че вършат Божията воля, но хората не идват до съкрушение. И кои хора Господ изцерява и кои не изцерява. И аз ви казвам, виждам сега, че с такива млади хора идват при мене, болни, страдащи, но те са привърженици на тия модерни песни, които са премесени с рок и рап музика.
И те идват с претенции. Аз съм новородена, аз съм кръстена, аз съм дъщеря на пастир, аз съм син на свещеник. Нищо не се получава. Защо? Защото не идват до съкрушение да изплачат. А когато некои изповяда греховете си, аз изпомням много такива случаи, когато съм казал, съгрешила ли си, и тя заплача и се срине и почва да плача. Стига, молим се и Бог и царя. А що ми идва с претенции, нищо няма да получи. Аз имам това образование, аз имам две висши образования. Какво като имаш две висши? Бог ще се впечатли от твоето образование. Аз съм завършил богословие. Какво към? Аз съм завършил една сестра и една дружба. Брат Петре, аз съм завършил библейско училище. Какво има? Какво искаш? Да се молите за изцеление. Молихме се нищо. Защо бе, брате ми? Защото ти идва с претенции и Господ ти е задължен, защото си завършил библейско училище. Ми няма да стане. Съкруши се пред Бога. Изплачи пред Бога. Ето, чухте ли тази жена какво пише? Когато ме посети енергията, казва тя, Божията енергия, посетил е Святия Дух. Аз се усетих, че съм едно нищо. Докато не се усети, че си едно нищо, Господ няма как да те благослови. Казвам го това, казвам ви, откровено ви казвам, когато некой човек, ама много грешен, или жена, или мъж, изневерих на жена си, изневерах на мъжа си, вършил съм всеки грехове, гнусни, такива. В мен нахлува милост и жалост към този човек, към този нещастник. И след тая милост и жалост идва и любов към този нещ. И като се помоля за него и Господ го изцерява. Като дойде и каже, нищо не съм съгрешил. Какво съм съгрешил? Или Господ, що не ме е царял? Да не съм била Господ с камъните, не ме е царял. В мене вътре се надига гняв. Защо гняв? Ами защото той е човек, който говори така. Мами себе си и прави Бога лъжец. Когато Бог казва, всички са грешили, нема праведен ни един, а той или тя казва, че не е съгрешил. Не е съгрешила. И лъже, и прави Бога лъжет. Няма да получи изцерение такъв човек. Няма. Какво съм съгрешил? Аз не съм съгрешил. И после като разровиме нещата, се оказва, че не знам. Та не ги повтарам тия работи. Нали? А Бог като признае си, е тук една сестра казва, аз въобще не съм съгрешавала и не си спомням никакъв грех. И отидах до нея на ухото и те питам, колко аборта имаш? И тя, ами 7 или 8, даже не знае колко. И не си съгрешила. И никак не си съгрешила. Еми, какво да правя? Еми, какво ще правиш? Кай се? Викай, тук и пищи. И така, брата и сестри, благодариме на Бога, че Той и днес Святия Дух говори, както вчера, така ще говори утре. Румен Николов, майор Румен Николов от Държавна сигурност, беше казал и на мен, ми каза и на младежите в Конгрешанската църква, когато ги арестувах и ги пратиха в Тухларната. Абе, питал ги там, какъв е това Петър Велев? Абе, който напише донос против него, всеки пострада ви. Който написа донос против него, то магьосник ли е, какъв е? Магьосник е този човек, бе. И на мен ми вика, виж какво, ти имаш някаква дарба за изцерение, но имаш и дарба да наказваш хората. Не имам такава дарба да наказвам хората. И да, ама ние виждаме, тук дойде някой донос против тебе, он е пострада. Еми вика да не пише донос, викам. Кой го кара да пише донос? Стани ни сътрудник тук, за да знаем истината. Ами как ще знаете истината, като вие, викам, вие не можете да знаете истината. Защо да не можем? Ама не може да знаете истината. Защото сте в тъмнина. Апостол Йоан казва, че ония, които ходят в тъмнината, не са в истината. Те не могат да познаят истината.
Защо? Ма защото вярвате на лъжата. Той, който вярва на лъжи, не може да познае истина. Той трябва да повярва на истината. И истината ще го направи свободен и той ще застане в светлината. Иначе он, който вярва на лъжата, той е в тъмнина. Ще видим. Аз съм ти приготвил 7 години затвор. Добре ви. Защо? Защото си англо-американски шпиони. Еми аз не познавам нито един англичанин, нито един американец. А ще те запознаем с някой американец. Добре ви, няма проблем. И какво ще стане като идам в затвор? Ще ми осигурите храна, вода, отопление, квартира. Всичко ми е осигурено. Ами аз сега за това работа. Сутрин ставам в 6 часа, вечер се признавам в 8, работа да си взема една заплата и да си за храна, за облекло, за вода, за ток, за квартира, а там всичко ми е осигурено и готово. Кво ме плаши? Мина известно време и брат Томи идва и ми носи вестник Стандарт. В него на две страници е записано. А питам го по кой член ще ме осъдите. За дейност против държавата. Дейност против държавата. Добре. И във вестника пише: майор Румен Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Майор Румен Николов от Държавна сигурност е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Мен щеше да ме съди за несъществуваща дейност, ама той е имал някаква дейност, се върши. И тук от неговото село има един брат Иван, казва, ама той си кара затвора, вика на село. Нали, е бил нали, от Държавна сигурност и са го осъдили и са му казали, нема да излияш от селото, нема да си в затвора, тук ще мируваш. Обаче получи ли наказание? Получи. Така че не искам това да прозвучи, че нали, аз съм някакъв по-специален човек, макар да вярвам, че съм. Аз съм по-специален човек. И всеки един от вас е уникален. Той е по-специален. Всеки един от вас е пред Бога специален и уникален. Той не може да се повтори. И Господ ни пази. И Господ ни защищава. Но какво трябва да правим? Да не се плашим. Да не се плашим. А да уповаваме на Бога. Защото имаше едно тълкование на времето от сестра Кина и тя каза за брат Цецо и за мен двамата, като се молехме, тя имаше тълкование. До дълбока старост ще ви укрепа да бъдете живи и здрави, но при едно условие. Ако не се оплашите от антихристите. Ако се оплашите, ще умрете. Това е условието. Ако се оплашите, умирате. И какво стана, когато арестуваха Куличевите братя, когато мен ме влачаха 5-6 пъти по Държавна сигурност, той се оплаши. Оплаши се и на мен ми каза, повече няма да хода на църква. Защо бе, брат? Имам си съображение. И след като каза, имам си съображение, се разболя и много скоро си замина. Разбира се, замира си при Господ, защото неговата жена свидетелства и казва, както си лежеше на леглото, изведнъж извика, я, Исус! И издъха. Исус, дойде и си го взема. И сега, ние се молиме, нали, и все не може да се разберем. Господ открива, че тия хомеопатични лекарства са окултни и зарибяват хората и го обясняват как става. Ама това е билки. Никакви билки не е. От един варел вода сипват една чаша, се отваря от чай. И даже хомеопатите казват, че колкото по-разредено е това вещество, толкова силата му е по-голема.
Не е верно. И има заводи за хомеопатични лекарства. И дойде до щат, доведе един иранец при мене и вика, аз ми се чуда на българите, а и румънците се вика на един акъл с румънците ви. Една част от българите тичат по, как се казва, тие игралните домове там. Кои? Казино, казино, бинго, казино. Казино, бинго. По казината. Тичат по казината и играят там да спечелят много пари. Другите са наредили на големи опашки пред тото. То вика, а това какво беше там? Дето, дето е 1 милион или 5 милиона. Не само бинго и лотари има много. Наредили са се там. А друга част, вика, са се наредили пред аптеките. Гълтат тебешир и си въобразяват, че Бог ще ги цели. Не може тебешир да ни цели Господ. А и на кого имаме доверие? На Бога ли? Бехме при един отселник в Стара планина, той беше си направил горе една палатка от брезент. Тя беше, може би, е тук, е толкова голема палатка, с един плат тук го вързваше отгоре и нощно време го пуска, да не остане като легло и горе на върха на планината живее. Киприан. И той казваше, братя, отидахме една нощ, но отидахме на гости. Братя, дойдох тук на планината с една голема аптека с химикали, лекарства, най-различни видове лекарства. Обаче през ден, през два съм болен. През ден, през два съм болен. И само гълтам уш на чист въздух, но съм си се болен. И един ден, като вземах аптечката, вика, дигнаха и я фърлих долу в дерето. До тука с тебе! Господи, един ден да живея, но да бъда здрав. От тогава, братя, болест не знам какво е. Не знам какво е. Свалиха го на сила, патриарха ходи горе да го моли, защото беше с две висше образование, да го назначи преподавател в Духовната академия, той обаче отказа. Свалиха го на сила на 70%, на 70 престола и наскоро след това той почина, явно там му видеха сметката. Но аз вярвам, че той си е при Бога. Какво ви казвам? Не дейте да ме слушате сега, да пърдите сега лекарствата като него. Ако не го вярвате, защото няма да имате ефект. Но той го повярва и го изповяда. Един ден да живея, но без лекарства. Фърли ги и вика, от тогава не познавам, не знам кой е болест. Нашите деди да не бида са имали аптечки дома. Нека баба ми и дядо ми да са имали аптечки. Ама те са използват билките. А 40 години пред пустинята Израел имаше ли там пустинята, имах ли завод за хомеопатични лекарства? Пиха ли хомеопатични лекарства евреите през пустинята? И какво пише там? Дрехите им не обехтяха и сандалите им не се скъсаха. Имаше ли там болни? Нямаше болни. Ама имаше ли наказани? Ами имаше. Имаше наказани. Когато почнаха да блудстват там, измреха 23 хиляди. Когато си направиха идол и почнаха да му се кланят и загинаха 3000. Това е с нас християните. Ако искаме да сме здрави, ако искаме Господ да бъде с нас, пазете се от идолите. И сега ние виждаме какво става, няма що да я крием, Симеонка. Книгите, идола и книгите, върнахме книгите. Прибра си идола там, да си му се радва. Книгите, дисковете. Не радвайте се на дисковете. Обаче, ако тия дискови, тия книги хулят вашия Господ,
Святия Дух няма да влезе в домовете, той ще стои на страна. И така, брати и сестри, сега ще се молиме. Пак се увлекох, извинявайте. Нали, старая се да кажа истината. Тук има една бележка. Сестри в Бога, за лекарства ви моля. Умолявам цялата църква не крия жените, кои е се колко има да ми помогат. Които могат да ми помогнат. Син ми, че е болен от шизофрения, я го прочи пламен, ако може. Ема, не може, то е писано като с краката. Кажи към е проблема. Какво е на сина ти? Какво е болен сина ти? Така, и какво иска сега? Пари. За него ли? Той не е ли като е болен от шизофрения, не има ли пенсия? Има, но другия месец. А колко му е пенсията? Нищо не знам. И как не знаеш? Трябва да знаеш. Той ти е син. Пенсията е... Ами има и от другия месец. Вашите деца имат ли пенсия? Да. Колко има? 138. Колко? 138. Верно, малко е. Да, така е. Сега... Който може да помогне, да помогне. Уважаеми брати и сестри в нашия Бог, моля да се помолим за изцеление и за възстановяване на счупения ми и опериран крак. Скоро започва не на подходяща работа и среща с момчето на живота ми. Вярваш в Исус Христос, сестра в Бога. Момчето на живота ти, но да се молим за изцеление първо на чупения ти крак. Скъпи брати и сестри, в нашия Бог Исус Христос моля да се помолиме за изцеление на болките ми в кръста и целия гръбначен стълб, за изцеление на зрението ми, за близко и далечно виждане и въздействието на възстановяване на съня ми, сестра в Бога. И така, за тази сестра Таня ще се помолиме, която е в Швейцария. Ние сме се молили за кръвотечението, то е спряло. Се молиме и за тоя восъчен демон, който я убива с восък. Какъв е това восък, нямаме представа, но за Бога всичко е възможно. В Костенец имаше една жена, на която израстваха некви жили на ръката и тук обвързваха ръката й. Лекарите ги режат, вадат ги, след това те отново се явяват. Нейният мъж беше военен и отидохме с Петър Николов. И я питаха ве нещо, да сте намирали тук, ами да, е тук в двора ми, фърлят разни
смърши, разни боклуци. Викам, това е някакъв магиоснически дух. По това време в Костенец беха говорили против мене, че аз съм фалшив учител, проповядвам лъжи и така нататък. И помолихме се за тая сестра няколко пъти, ту на едната, ту на другата. И след молитвата тия образования изчезнаха. Не се появиха повече. И тогава пастера почнал пак да говори там в Костенец и брат Петър му казал, той му е роднина нещо, му казал, абе брате, ти толкова време се моли за тая жена, не получи изцерение. Брат Петър дойде и тя оздравя. Е, да не е той изцерил, тя дарбата е изцерил. Тя дарбата е изцерил. Така е, не съм я изцерил, Святия Дух е изцерил. Ма тия неща трябва да се изобличават. Ако има магиосничество, не се чудете. В името на Исус да се маха. Да се маха. Ние ще се молиме сега, ние продължаваме да се молиме и за Божурка, и за другите. Ние усетихме, Димчо е тук, ще ви кажа, когато се молихме за Божурка, посетихме страхотно помазание. Страхотна сила. Но в същото време усетихме още нещо. И изведнъж мина около нас някакъв дух на съмнение и аз извиках, в името на Исус Сатана да се махаш. Мисля, че този дух е от Симеонка. Да се махаш. И ние сме свидетели, кръка й беше оттекал толкова отзад, веднага след молитвата това нещо е изтекло, намали се, подобри се, черни беха пръстите и два от пръстите почервяха, но спрехме да се разправим, защото отиваме там само да се караме и да обвиняват и тя да лъже, да лъже, че Димчо е откраднал натуралните актове и книгите. А аз съм свидетел и светлия свидетел и брат Георги на Теменушка е свидетел, че когато тя се разправяше с Димчо, той ставаше и казва да си вървим. Не, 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 чакайте. Два-три пъти ни връща да се върнем. И когато вземахме тия книги, дойде тук, вие чухте във вторник, вземаха ми, отдена знам, те ще ми вземат апартамента. Върнахме и книгите, обаче ги оставихме пред асансьора и казвам, не искам да внасям проклятие в къща, ти си го внеси. Това твоя идол, ти си го внася. Тия книги си ги внасяйте вие, защото която книга отвориме, вътре пише против Господ, ирони, подигравки с моя Господ. Е, дръжте си ги, пазете си. Така, да се молиме за Димитър, 24 годишен от Крумово, Пловдивско. Там има летище до Крумово. Изпълнен е с зли помисли и хроничен фарингит. Да се молиме за Русица от Ямбол. Имат много финансови проблеми. Те ни слушат, обаче не чуват. Ние говориме тук от Амвона. Колко пъти сме го казвали. Който взима кредит, става слуга на кредитор. Който взима заем, става слуга на заемодавец. Те са награбили кредити, започнали, развили са някаква голема дейност, сега не могат да върнат парите. Който взима кредит, това от историята, знае в Америка на времето, като почнат да взимат кредити, не могат да ги върнат и се фърлят от 20-ти етаж, самоубиват, защото не могат да върнат кредити. Нали, държавата им взима къщите, взима им апартаментите. Затова внимавайте, да се молиме, да се оправят сега, да се възстановят Русица от Ямбол.
Да се молиме за децата на Светлин и съпругата му Божидар на 4,5 години, Даниел на 3,5 години, Владислава е съпругата му, вика, оздравеят децата, заведеме ги в детската градина, на другия ден са болни. Оздравеят, заведеме ги в детската градина, на другия ден са болни. Същото казва на Пламен там зетно. Елиза, здрава е, закараме я в детската градина, оттам се връща бол. И естествено, и понеже и двете деца са болни, то грип е панал и Владислава, да се молиме за нея. Да се молиме, сестру, за Димка, която е получила инсулт и исхемична болест на сърцето. Тя ми се вади преди малко. Дали Господ да се смили на тая жена. Ето ще прочета, Господ да чуе тия имена. Даниел, за мир в училищата. Защита на едно християнско семейство и на всички християнски семейства. За Божурка, за Стоян и Венетка, за Кристина, Розали и Васил, за Кирчо, за Хавина, главоболие и за майка и шум в ушите и намаляване на слуха. За Елена, майка на Руми, оперирана е 5 пъти, кръвно, високо, вестибюларния апарат, нарушаване на равновесие. За сестра Цветелина, която между нас, парани, бодежи и безсъние. За Елия, щитовидната жлеза. За Славка, разсейки в черния дроб. За Николай, Марта и Емилия. Сестра Даниела, оперирана от черния дроб. Методи и дъщерите му обсажда ги защити Господ. Димитър в Чикаго. Валерий, дом и чада в Германия. Никола, дом и чада внуци в Чехия. Бог да ги употребява, да разнасят благовестието по цяла Чехия, маса хора се обръщат и се кажат. Николай, дома му, съпругата му, трите му дечица в Сингапур, здравка в Италия, чуда внуци и правнуци. Йоанка, 15 годишна, оперирана от тумор в главата. Сандра, 11 годишна, оперирана в тумор в гениталите. Антуанета, покаяние и освобождение. Нора, за съвършено и церени премахване на стягане и болки в главата. Петя, Теменушка, Георги, Павел и Ралица. Йосиф, Грета, Максим, Делма и Хилда. Ема, Александър, Димка, Абигел или Абигея и Салаф от Израел. Антония, дъщери и зетове в Израел. Николай и Цветанка, Пламен и Нева, дъщери, зетове и внуци, Мартин, Цветозар и Кристиян, Бойка и Димитър, другата Бойка, дъщери, зетове, внуки и свекърва, Бойка за работа, Иванка в Гърция за изцеление, Йонка, Русица и Ангел, Алтъни, в Англия рак и износена ябълка на тазобедра настава. Петка от Ветрен дол, Пазарджишко, съпруга на Алтани, намира се в Англия, да се молим и за нейното изцеление. Радка е в болницата в Дупница. Герасим и Ана, развързване от демонични нападения. Но това няма да стане, ако бащата на Герасим не изхвърли Дан Браун, там шестото клеймо и шифъра на Леонардо, защото не може да се внасят такива подигравки за нашия Господ Исус и да искаме изцерение от Него. Валерий, стрес и задушаване. Сестра Станка, съпруг, дъщеря, внуци, пълно духовно и физическо изцерение. Яна за апетит. Майка е каза, че малко се е поуправила. Калинка от Балчик, изгорила си ръката, да се молиме за изцерение. Аз съм си горел така ръката и знам, че много боли от изгорен. И са изгубили 1600 лева
да се очисти дома им, мъжа и да се съгласи всичко крадено, което е внесено вътре, да бъде изфърлено. Разберете го, не го казва Петър Велев. Стига с това крадено! Ама ще патите! Пророк Захария, един ангел застава пред него и го пита: Сине човешки, какво виждаш? Виждам свитък да хвърчи в небето. И ангела отговаря: Това е проклятието, което ще плезне в дома на крадеца и ще пояде него, дома му, камъните му и дървето. Разберете го, това е проклятие за оня човек, който си е внесъл в домовете крадене работа. И сега говорим на Симеонка и майка и казва, питаме, краднал ли си книги, като си работила печат? О, Боже, колко книги съм превлекал. Обаче Симеон, не, тия книги ние сме ги купували. Еми, добре, дръжте си. Дръжте си ги. Или книгите, или здраве. Очистете домовете си, разберете го това. Много хора си, голема работа. Не, голема работа, но това слово действа. Ама то Стария Завет. Нищо, че е Стария Завет. Стария Завет си действа. Проклетиите си действат. Един ден отидах при един брат и му казвам: извършил си смъртен грех и ако не се покаеш, ще умреш. И ако не изповядаш греха си. А той ми цитира там: в Исусовите рани аз съм изцелен. Аз отворих, вика, Библията и ми се падна. Ето, подновявам силите ти като на орел. Господ ще ми изцели, без да изпадам греха си, без да се кая. На мене Господ беше ми дал знание, че той е извършил блудство, прелюбодейство с, как се казват тия, сестрата на жена му. Балдъзът. А в Стария Завет пише, 27 глава, там са написани проклятията. В Левит също пише: да не откриеш голотата на роднината си, на близка, на роднина, и ги изброя всички, включително и тия, нали, балдъзи, и стринки и така нататък. А в 27 глава от Второзаконие директно пише: да налегнеш с сестрата на съпругата ти, за да откриеш голотата й. Затова е мерзост пред Господ и целият народ да каже: който направи това, да бъде проклет. И народа да каже два пъти: амин, амин. И му казвам: изповядай греха си, бе човек, да оздравеш. Това е Стария Завет, не ме интересува. Господ ще ми цели, той ще ми даде сили и аз ще оздравея. Добре, нека ти даде сили. И ние ходаме с панталеите, се сменавахме при него в болницата да му помагаме. И една вечера аз отивам втора смена, леглото му заслано и другите в стаята викат: вашия приятел си замина. И целили го. Не го. Защо? Защото не иска да го изповяда. Апостол Йоан казва: ако некой види брата си, че съгрешава, нека се моли Бог, че му даде живот. Но, ако съгрешава, не за смърт. Не казвам да се моли за човек, който греши за смърт. Който греши за смърт, няма смисъл да се молиш, няма да бъде целен. Оня, който върши смъртни грехове, трябва да изповяда греха си и да го остави. Исус каза на 38 годишния паралитик там, който го изцели: ето, сега ти оздравя, иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Кое е по-лошо? Това 38 години да лежиш парализиран. Ми по-лошо, той замине в ада. И точно това се случва с тия хора, за които ние се молим. Които живеят в тъмнина, които живеят в грях. Който живее в грях е в тъмнина ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. А в нашия Бог няма никаква тъмнина. И ония, които са в общението с Бога и ходят в светлината, така казва апостол Йоан първото послание, тия човеци
кръвта на сина му Исуса Христа ги очиства от всеки грех. Ама ония, които са в тъмнината, не ги очиства. Разберете го това. Те трябва да минат от тъмнината в светлината, за да ги очисти кръвта му. Но те си знаят, Бог е милостив, Бог е жалостив. И един по един си заминава. И така ние се молиме за тия хора, ние ще ги предложиме, но ние ги предупреждаваме. Излезте от греха. Който върши грех, роб е на греха. Робът не остава вечно в дома, сина остава. Сина остава. Робите на греха ще бъдат вън от Божието царство. Ама нали за това Исус е умрял? Да, за това е умрял, трябва да изпадаш греха и да го оставиш. Добре, нека се изправим и да се молим. За Йордан. И за дъщерите. Още ли ги е страх от самолетите? Говорих с един, на времето с началника на Доброславци. Той после стана директор на БГА Балкан и му казвам, абе цял живот летиш, не те ли страх от тия дърво без корен, дето? Вика, виско, вероятността да загине човек от автомобилна катастрофа е 50 пъти по-голема, отколкото да загине със самолет. Но понеже като падне един самолет, целият свят знае. А всеки ден стават хиляди катастрофи, но за това не обръщат внимание, само има статистика. 50 загинали, 100 загинали и така нататък. Така че да не се плашат, да не се боят. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за Твоето Слово. Амин. Благодарим Ти, че си ни призвал от тъмнината в чудната Твоя светлина. Благодарим Ти за тая сестра Таня от Швейцария, алелуя, която те е познала и тя говори за някаква енергия, но ние сме опитали силата на Святия Дух. Амин. Душе Святи, Ти си я посетил два пъти, но тя не е разбрала какво става. Затова те молиме, посети я трети път и цари от това заболяване, от тоя боса, който се избива по костите и тялото. Този демон, който изработва тоя босък в името на Отца, Сина и Святия Дух, да напусне тялото на Таня и тя, да се обади, че Господ я изцерил, защото от малко детенце до сега боледува. Ние те молим за всичките тия люди, които ги прочетах, ти ги знаеш. Не за първ път ги четеме на това място. Моля те да ги посетиш по-отделно. Моля те да ги изпълниш със силата си. Молим те, Господи, да разбереш да освободиш Кристина и Емилия. Съвършено освобождава. Молим те за Петромир, който също се намира сега, пътува в Швейцария и Франция и беше болен от същото заболяване и ние го видяхме тук и той замина сега трети път за Франция. Ние те молим там да му помагаш и да го опазиш. Молим те, Господи, за сестра Нора да премахнеш главоболието, да премахнеш причината за това главоболие. Ако има болен зъб или нещо друго, моля те да бъде открито, ремонтирано и тя да бъде развързана и освободена. Молим те за тая сестра, която има проблеми с зрението, с очите. Молим те и за този син на сестрата, който е болен от шизофрения. Господи, промисли за бъдещето на такива хора. Молим те, Господи, за децата на България, които са болни от грип и като оздравеят и ги заведат на детската градина, отново се разболяват. Господи, има основание много родители да се съмняват, че това се прави умишлено и се разболяват децата на България. Молим те да защитиш дечицата. Молим те да изобличиш престъпниците. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Молим те и за Елиза да я цериш съвършено и за внуците на Пламен и за родителите им и за бабите и дядовците им, Господи, ако има неща, които Те оскърбяват техното поведение и държание, изобличи ги Ти директно. Господи, смири се за уния наши брати и сестри, които не са между нас.
Там където са, по болнични легла или по домовете, там където са, изобличи ги, ако са в кръчмите или на друго место, където не трябва да бъдат и са предпочели света пред общение с теб в църквата, понеже ни предупреждаваш чрез апостол Яков, прелюбодей и прелюбодейци, приятелството със света е вражда против Бога, който проче иска да бъде приятел на света, враг става на Бога. Молиме те, Господи, това да не се случи с нито един от нас. Да не дай Боже да се случи некой от нас да стане враг на Бога, ние знаеме какво ще му се случи. Молиме те за съвършено изцеление на страт Цветелина. Освободи от безсънието, освободи от атаките на лукавия. Съвършено здраве, молиме те за Ели и за Ели. Господи, благослови ги, помилвай ги, дай съвършено развързване и освобождане от всеки болестен дух. Молиме те за сестра Мара и Цария, Господи. Молиме те за сестра Имела, която също има проблеми с ръцете и цери ръцете. Да. Господи, милост за Божи дар. Ти знаеш какво стана с него и сега раната му. Гнои и кърви, и ние те молиме да му дадеш спасително покаяние, съкрушение и да го докоснеш, защото за тебе всичко е възможно. Милост за малката Бойка, промисли за работа. Господи, ние те молиме за нашия брат Антоанет, който се намира в Германия и по тялото му некъде са появили някакви бучки. Не знаеме какви са тия бучки, но това, ако е от магьоснически дух, да се стопят, да изчезнат в името на Господ Исус Христос и този дявол, който ги образува, в името на Исус да се разпръснат тия дяволи и да напуснат духа, душата и тялото му, а той да бъде съвършенно здрав и царен в раните на Исус. Господи, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Господи, смили се за дома на брат Иван. Милост за Панчо, милост за брат Христо, милост, Господи, за тия, които ги няма между нас. Милост за дома на брат Георги. Амин. Милост за Петя, Господи, дай съвършено изцеление. Дай промяна в поведението на Теменушка. Молиме те за Панталей, Теменушка и Христо, Господи. Моля те, помогни на Теменушка да се смири пред мъжа си, защото няма да стане нейното. Ще стане това, което ти си казал, жената да се покорява на мъжа. Мъжа да обича жената и да се грижи за семейството. Господи, помилвай ни, молиме те за страната ни и за народа ни, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, от терористични набези и актове, опази България от война. Мир на София, мир на България, мир на Йерусалим, мир на Израел, мир на Украина, мир на Русия, мир на Афганистан, мир на Сирия, мир на Турция, мир на Гърция, мир на Македония. Слава да бъде на името ти, Господи! Благодариме ти, славиме ти и те величаваме, Свята Тройце. Мили сега от глава на глава с твоята прободена ръка и помилвай ни, Исусе, и нека от твоята рана да изтече сила за изцеление и обнови ни, Душе Святи, да ходим в обновен живот и да не боксуваме в тинята на греха, на омразата и негодованието и роптанието, но да пеем и да славиме името ти, Господи на силите. Слава тебе, благодариме ти. Благодариме ти, благодариме ти. Милост за тия дечица, милост за дома на Светлин. Милост за двете му дечица, изцери ги, да измрат всички вируси на грипа и тия деца да бъдат съвършено здрави. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Поклон на святото ти име, Свята Тройце. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме.
С молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и е стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Бог е открил на едни братя руснаци, че по църквите се подвизават магиосници и християните сутрин и вечер да казват символа на вярата като защита срещу магиосниците. Амин. И затова ми се обадиха по телефона и казват: защо в сряда ни казвате символ? Така, ако има... За децата... Един момент, Панчо, един момент съм. В събота имаше един брат тук от... Каква беше тази държава? От бивша Руска република, там до Румъния. Молдова. Той бил е там и имал някакво видение. Но не му е било удобно да стане да го каже, като свърши службата. Казва: виждам, че се намирам до морето, на някакъв хълм до морето. И от морето изригват такива пламъци. И хората, които са по морето, ги запалват тия пламъци и те започват да горят. Не знам какво означава. Аз знам какво означава. Йонка ме помоли, моли се и Господ да каже дали да отида на морето. И Господ каза: не отива. И тя отиде. И сега има проблем. Светелина също има проблеми. Отива на морето и оттам се връща, нещо гори в нея.
Сестри и братя, нямате работа по морето. Какво се рекламира там? Голота. Нямате работа там. Продължавай. За дечицата на България виждам една групичка дечица, облечени в летни дрехи и се радват. Щастливи са, има глъчка. Значи лето, то няма да има грип. Това виждам, това казвам. Добре, значи така. За Цветелина виждам една жена, облечена в много бледо бежова рокля, дълга до гледените. И един вуал, лицето е открито, вуала дълъг, пада върху роклята. Прилича малко на сватбена рокля, ама не смея да го кажа. Може да не е сватбена, но може да е. Вуала означава праведните дела на светиите. Цветелина може би има тайни праведни дела, които тя върши. А може и да се ожени скоро. Време да играем на сватба. И за Петя песента Стани, стани, юнак балкански. Това чува. Еми, събуди се. От сън дълбок се събуди. Друг има ли? Ако има, казвай, брат, ева. Значи за сестрата Очницария, първата, за която се помолихме. В началото някакво цвете с малко цвече, подобно на карамфил и на да. Розичка. И Господ да даде победа за тази сестра. И очила, някакви очила за същото. Също очите и да. Очите и добре. Чи... Някой се молихме, мисля, че за нещо за шизофрения ставаше въпрос преди молитвата за децата на България. И трудно ми е да го опиша. Ето го, сина и болен от шизофрения. Тя го предложи, ние се го записали. Три такива тела с такава сферична форма и под тях нещо подобно на тия страничните парапети на мостовете, или как да го обясна, както да, то големия мост в Бруклин на Риеме и такива. Парапети по край мост. Не мога точно да го нарисувам. А тия трите какво представляват? Някакви тела. Тела. Това са три нечисти духи, които атакуват синът. Нещо сте се занимавали, или ти, или баба ти, или майка ти, или той с окултни неща, или с магиосница, или с клетви. И когато кълнете, клетвите се връщат на главите. Добре, по-натам. Нещо за атаки се молеше, не, да се прогонят явно някакъв мечист дух и пак някакви очила на топа бяха тъмни. Не знам за кое то е, за кои сме се молили. Дали за тия момичета тука. Да нямат тъмни очила, да гледат розово на живота, да си сложат малко по-розови очила и да гледат по-розово. Също се отнася, може би и за главобоето на норчето, да гледат по-розово. Ама като е боли главата, как да гледаш розово? Нали? То трябва да ти мине главата, да да си... Къде? За сестра Бойка за работа, едно пак някакво тяло неясно, ама беше с папешовинна форма. Ама Бойка дали иска да работи? Тя, да се молиме, да се молиме. Не знам какво стана с Русица, сестра Марта иска 2 часа в седмицата някой да отива да и чисти апартамента. По 5 лева на час, 10 лева на седмица, 4 по... Колко става? Не, по 2 часа на ден. Значи 20 лева, 80 лева. Тие, които са с малки пенсия и могат, и са здрави, може да отидат да й помогнат на жена. Тя не може да ходи, много е пълна. Добре, друго? За молитвата за предпазване на България от наводнение и след това терористи. Значи при наводненията е една морска вълна, такава равна, не е цунами, ами спокойна вълна. Значи ще има наводнение, но дребно. Дребни наводнения. И за терористите, тия чалмите, които носеше покойния Ясер Арафат. Една такава раирана чалма.
реирана с черни такива квадратчета и нещо на тях бе такива, пак някакви тела, като не знам точно, не мога да опиша. Еми, поне сме приятели с Ясер Арафат и затова и докараха тук в България. Така, имаш нещо и ти? Да, да. Ела, ела и го кажи. А в началото на молитвата за да. Тази жена от писмо? От Швейцария. Ами, да спяте и мъже човек и да светеше. Значи, Господ. Какво за? Имаше кръста, значи кръста светеше, имаше някой на него, но беше като лобя. Тя го преведи Пламене, че не чу. Какво? Разпятие. Така. Или беше умрял някой и там беше, беше осветено цялото. Цялото разпятие е осветено. Ами да, да гледа на кръста, да гледа на разпятие. Ами добре, аз те питам, защото то се записва и тя ще го чуе. Нали какво трябва да прави? И да се изправи. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата ни, с църквата в София и България и с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин.